Здравейте, аз съм Тодор Цачев и съм ръководител на младежка школа Духов оркестър при Народно читалище Виделина, град Панагюрище. И в този видеоклип ще ви разкажа за един много интересен музикален инструмент, който се използва в духови оркестър. И това е кларинета. Кларинета е сравнително нов инструмент в семейството на дървените духови инструменти. Той води началото си от Франция и има много красив звук. Така го гледате един цял инструмент, но всъщност той се разделя на 5 части. И сега искам да ви ги покажа. Това тук най-отгоре се нарича мундштук. Мундштук. Следващото се нарича буренце или буре. Това е горната част. Това е долната част. А това е фунията или кортус. Сигурно се чудите как се възпроизвежда звук на кларинета. И тайната е ето тук, в тази тръстика, която се нарича платък. Когато вкарваме въздуха, тя вибрира и съответно раздвижва въздуха вътре в тръбата на кларинета и се получава звук. И най-хубавото на кларинета е, че на него могат да се изпълняват всякакви стилове музика. Класическа, джаз, народна и изобщо цялата музика в света може да се изпълни и звучи много хубаво на кларинет. Ето, например, как започва Рапсодия в синьо от Джордж Гершуин. А в класическата музика Моцарт е написал един от най-хубавите си концерти точно за кларинет. Втората му част започва ето така. Чуйте го! И понеже сме българи, а кларинета заема едно много важно и специално място в българската народна музика, ето, например, една ръченица. Ако ви харесва кларинета, може да дойдете в младежка школа Духов оркестър в град Панагюрище и да се научите да свирите на него. Заповядайте!